Привет! Как си? Благодаря, добре. Много се радвам да те видя отново. И мене ми е приятно много. Как си? Продаваш си картичките? Да. След като си завършил училище, се занимаваш само с това, нали така? Да, само с това аз друго не мога. Учила съм в помощно училище, Аз- за по-бавно развиващо се. И така, и само с майка ми живее това, което на мен ми е хубаво. Да си се занимаваш с... Да, и с майка ми да си живея. Да, супер. Страхотно, то е много хубаво. А мама с какво се занимава? Помага на възрастна жена. Колко години е майка ти? На 69. Жива и здрава да е. По всяко време ли на деня си правиш картички? Ти самичка ги правиш или мама ти помага? Самичка. Тия ли си ти останали от днес? Съжалявам много, само тези са. А, не, защо съжаляваш? Аз много се радвам. Коя картичка ще ми избереш? Която на вас най-много ви харесва. Ето тази ще си взема. Колко парички? Не за колкото на вас ви е възможно. Много е красива. На хубав празник се срещаме. Да, Света Петка. Да. И майка ми се казва Паращева. Жива и здрава да е. Благодаря много. Вкъщи си палиме кандилци, молиме се вкъщи. Ходиме в църква, но не всеки ден. Но Сега- вкъщи си правиме молитва. Да, аз също и в къщи си отправям молитви към Господ Да. и на църква ходя също. Бог да бъде с вас. Бог да бъде и с теб и с Благодаря. твоята майка. Искам сега да си взема тази картичка. Ще ти дам Да, сума взем. парички от мен и добри хора. Не искам да се притесняваш. Благодаря. Оценявам Вземете много ги, твоето- моля ви се всичките за Не, здраве. не се притеснявай. Три за щастие. Добре. Искам да ти дам от мен и добри хора за тези прекрасни картички. 500 лева искам. Това са много парички, леле. Няма да се притесняваш. Не се притеснявай. Леле. Трудът ти е Не знам. много хубав. Не знам как да ви прегърна. Ти няма проблем. Никога не съм имала толкова парички. Това от мен и добри хора. Не искам да се притесняваш. Сега, щом сте последните картички, ти се прибереш към вкъщи, Да. нали? Да. За мен ще е голямо удоволствие да те изпратим до вас. Ще ми бъде много приятно Да. да се разходя и с теб. Да, добре. Много ви благодаря. Няма да се притесняваш. Много ме зарадвахте, ама аз няма какво да ви дам. Напротив, ти ми даде толкова отношение и тези прекрасни творби от твоя страна. Благодаря. За нищо. Сърдечно ви благодаря отново, че заедно подкрепяме хората. Всеки, който иска да се включи в доброволческата инициатива, може да го направи чрез линковете, които се намират в информацията на профила.